Господин Марешки, миналата седмица видяхме всички кандидати в един формат на телевизионен дебат, всички кандидати за Варна. Какви са вашите изводи от него според вас? Как се представиха кандидатите и това ли е начина да бъдат представени вашите платформи, така да се каже, пред хората? Няколко са изводите, които аз и видях и журналистите правилно са се направили от тези дебати. Първо, че всички кандидати, основните, губят, с изключение на мене, губят от този дебат. След малко ще кажа и защо. И другия извод е, че голяма част от кандидатите въобще нямаха място там. Значи в формата имаше 5 човека, които аз не им знаех имената. Предполагам, че варници въобще никога не са чували за тях и не знаят с какво се занимават. Мисля, че е срамно за град като Варна да се издигат такива кандидати и съответно партиите, които ги издигат, трябва да се понесат отговорностите. Но това е по-малката беда. Всеки може да се изложи, когато си иска. Основното, което стана ясно, обаче, че всички от основните кандидати, казвам, явно са крали. Защото аз като седях там, единственото, което чувах е, че примерно Димо Стоев, който беше заместник мандата на Кирил Йорданов и отговаряше за финансовите, постоянно му казваше, го нападаше с реплики за злоупотреби в управлението на общината от Кирил Йорданов. Естествено, там имаше един човек, който явно е взет, за да свърши черната работа на Кирил Йорданов, защото нормално е, когато теб те нападат, ти да отговориш, нали? Но от тази роля е взе Костадин Костадинов, като той пък репликираше, ама ти пък по-предния мандат, като беше в общината, също имаше злоупотреби. Димо Стоев взе да се оправдава, не по мое време нямаше злоупотреби. Той е само по времето на Кирил Йорданов, но пък по това време на Кирил Йорданов винаги е бил и Борислав Гоцанов и Янко Станев и Неделчо Михайлов, не трябва да забравяме и това име. Те също нищо не отговарят, мълчаха си гузно и всъщност нападки от рода на това, че някой че се е злоупотребявал с общинско имущество, с общинския бюджет, нямаше единствено към мене. И след като се разбра, че всички някога са правили нещо нередно и само не могат да се разберат кой в кой мандат и в каква конфигурация Кирил Йорданов с Борислав Гоцанов или Борислав Гоцанов с Димо Стоев или Димо Стоев с Кирил Йорданов или Кирил Йорданов с ГЕРБ, след като те си изясняваха този въпрос, единственият упрек, който имаше към мене, че аз съм записвал хора, на които съм обещавал, че ако спечеля, ще имат пряка телефонна връзка с мене, за да се дават техните предложения какво трябва да се случва в града. Аз мисля, че това е пряката демокрация и кмета наистина трябва да бъде близко до хората. Той не трябва да се затвори в един кабинет, партиен или общински, да се дистанцира от хората и трябва да може да получава максимално бързо сигнали, защото седейки в центъра не винаги можеш да разбереш какво става в Вариславово, в Аспарухово, в покрайните квартали и за да имаш бърз достъп до информацията какво имат нужда гражданите, аз съм решил да направя това нещо. И мисля, че това не е укоримо. При това то е за всички граждани на Варна. Аз поканих дори водещия на телевизията, също да се запише, също ще има достъп до телефона, за да може също, ако види нещо нередно във Варна, да се свържи максимално бързо с мен. Аз, доколкото ви разбирам, вие смятате и ако станете кмет, да управлявате чрез вашите аптеки, т.е. там да бъде връзката с гражданите. Не, чрез моите аптеки, напротив. Аз казах, че всички хора, които се запишат, че ще участват в изборите, и ме подкрепят, но доколкото разбирам, там са записали хора, които и не искат да ме подкрепят. Ще създам пряка телефонна линия. Да, обяснете го по-добре. Например, аз се записвам. Питахме вече в една ваша аптека. Ако аз стана кмет, ще ви се обадим да ви кажем кой е номера за връзка с кмета, на който ви ще може да си давате вашите сигнали, проблеми, които имате във връзка с управлението на общината, за да може да ги решаваме. Някой общински служител рекетира или нещо. Имате пряка връзка с мен, обаждате се, казвате, имам този проблем. Това ще бъде ваш личен телефон ли или телефон в общината? Това ще бъде телефон в общината, но по който ще имате много бърза връзка с... Колко души са се записали до момента? Аз мисля, че достатъчно хора са се записали, но не е важно колко са се записали. По-важното е, много хора може би не знаят за това нещо. Аз предполагам, че всички варненци биха се записали, ако знаеха за тази наша инициатива. Тя не е толкова масова. По-важното е дали хората го искат. Аз мисля, че те го искат. Аз ще им дам тази възможност за един пряк диалог с управляващите. За мен е важно масово гласуване. Варненци не са доволни от града, в който живеят. Настроението на варненци е, че тези хора, които в момента се опитват отново да се докопат до властта, не трябва да я притежават. Кой номер получихте вие? Номер 63. Номер 63, доколкото разбирам, не съм още на 100% сигурен. В листата за кандидатите за кметове ще бъда най-отдолу, като за всички е ясно, че първото и последното място са хубаво в листата. Да. Но аз мисля, че не номера,
Аз вчера и на концерта, между другото искам да благодаря на варненци, над 15 000 човека, въпреки празничните дни, се бяха събрали. Мисля, че такова мероприятие до сега никой не е правил във Варна. Мисля, че и няма да направи никой друг. Не предвиждаме още едно, където евентуално да се съберат над 30 000 човека. Няма такава зала, за съжаление, във Варна, която да ги помести. Природните условия не знам дали ще позволят да се организира на открито такова мероприятие. Така че аз очаквам също такава мощна подкрепа и на изборите, за да може да променим нашия град към по-добро. Последните 20 години, вече повече от 20 години, града се управлява от Янко Станев, Кирил Йорданов и Борислав Гоцанов неизменно, а в последните 10 години към тях се включи и Неделчо Михайлов. Ако хората са доволни от това, което се случва в града, това са хората, които са го довели до това състояние, трябва да гласуват за тях. Ако не са доволни, както аз примерно не съм доволен, аз не искам децата ми и аз и децата ми да живеят в град, който се управлява по този начин, затова аз на 23 октомври ще гласувам срещу тях, а нека всеки човек, когато си кара колата, като ходи по дупките, като няма места в детските градини, като го рекетират навсякъде, да знае кои са имената, които управляват града. Янко Станев, Борислав Гоцанов, Кирил Йорданов и Неделчо Михайлов. Вие с кого ще управлявате? Аз ще управлявам с варненци, от които очаквам мощна подкрепа на 23 октомври. И ще управлявам за благото на Варна и на варненци. А какво ще промените от управлението на тези Всичко хора, ще променя. които споменахте? Нищо няма да оставя от управлението на тези хора. Да кажем две конкретни неща. Две конкретни неща ще премахна корупцията и ще направя управлението на Варна много по-ефективно. Всъщност това са основните неща, които могат да променят нещо в каквато и да е посока. Ако искаш да ограбиш града, ставаш корумпиран и работиш неефективно. Ако искаш да го промениш към по-хубаво, ставаш некорумпиран и работиш ефективно. Двете трябва да са винаги заедно, защото ти можеш да си некорумпиран, но да си неефективен. Не знаеш, не можеш, тогава няма никаква полза. Може и обратното. Си много добър, нали? Обаче да си корумпиран, това е още по-лошо, защото увеличаваш, нали, нивото на корупцията. Вие споделяте ли твърдението, че богатите хора по-малко крадат от властта? Би трябвало да е така, но зависи кои богати хора. Значи богати хора, които са станали богати от подаяния на властта, те са зависими от същата тази власт и на много такива избори се вижда как хора, които са участвали в разграбването, защото трябва да има от една страна власт, от другата страна трябва да има бизнес, на която властта да помага. Но хора, които са замогнали сами, напротив, срещу системата, аз мисля, че трябва точно такива хора се търсят. Хора, които са станали хора, борейки се в живота. Мислите ли, господин Марешки, че разочарованите симпатизанти на ГЕРБ, които няма да припознаят Кирил Йорданов като своя кмет, ще подкрепят вас или някой друг? Значи, аз не само мисля, обикновените симпатизанти, че даже и обикновените членове на ГЕРБ, има информация, че по клубовете тече масово недоволство от това, което им натресаха като кандидатура. В крайна сметка ГЕРБ беше създаден за да се бори с тези явления. И доколкото разбирам, в неформални разговори хората там си говорят в самите клубове, даже, че няма да гласуват за Кирил Йорданов, ще гласуват за мене. Аз съм единствената алтернатива, то се видя в крайна сметка, аз съм и единствения останал независим. Много гръмко бяха тръгнали да се рекламират още двама кандидати като независими. В един момент само аз останах независим кандидат за кмет на Варна. Сред симпатизантите на ГЕРБ очаквам много силна подкрепа, но не по-малко очаквам и сред симпатизанти на БСП. Значи аз мисля, че след операция Медузите, като се има предвид, че преди операция Медузите Борислав Гоцанов е бил арестуван и по друга схема за фалита на Елитбанк, за фалити на други морски компании, така не съм много точен, може би, в данните. Беше оправдан, по времето, когато управляваше БСП. Той всеки може да бъде вкаран и да бъде оправдан или да бъде неправилно, но в крайна сметка не са хори случайно по арестите. Знае се, че когато ти можеш да влезеш в ареста, там ставаш служител, ставаш доносник, те те пускат, нали, тогава зависимостта ти е още по-голяма. Така че никой не може да каже истината от тук нататък за какво става въпрос. Дали той е оправдан, защото наистина е оправдан или защото е влязал да дава данни на службите. Но в крайна сметка си пребивавал там и аз мисля, че хората в БСП са крайно разочаровани. Имам също данни, че голяма част от симпатизантите и членовете даже на БСП също ще ме подкрепят още на първито. И това е истинската независима кандидатура. Значи търсиш и събираш подкрепа от крайно ляво до крайно дясно. Как изглеждат нещата в 19 часа на 23 октомври според вас? Значи според мен е... За Варна, разбира се. Всъщност за това съм започнал това мероприятие, което си провеждаме по аптеките, за да повишим избирателната активност. Това е основното. За да може купените гласове и циганските гласове да не ни решават управлението на града. Ако има масово гласуване,
на 23 октомври най-вероятно аз ще бъда избран за кмет още на първи тур. Ако гласуването е по-малко, ако все пак се сбъднат всички тези закани, всички тези заплахи, които имаме за манипулиране силно на вота, най-вероятно ще се стигне до балотаж между мен и Кирил Йорданов, като аз със сигурност ще бъда с по-висок резултат от него. Получавайки се тази ситуация обаче, във връзка с така много по-сериозни игри, които ги правят на високо ниво, както Янко Станев даде едно интервю, че някъде някой се е разбрал да подкрепят Борислав Гуцанов. Ако успеят да направят организирана подкрепа, а не емоционална и така правилна за града и за хората на Варна, подкрепа в полза на Борислав Гуцанов, много е вероятно и той да се появи на втори тур вместо Кирил Йорданов. Балотаж между мен и Кирил Йорданов най-вероятен. При ситуация, в която повечето кандидати виждам, че имат нагласа да изнесат доста данни за злоупотребите в община Варна, е много вероятно Кирил Йорданов да се срине, да се появи Борислав Гуцанов. И двата кандидата нямат никакви шансове за успех, защото те са управлявали града над 20 години и хората не виждат в единия алтернатива на другия. Напротив, те виждат в тях знак за равенство.